Попинал турчин ястреб и кон да си пее
когато един от учетата му го попитал да го застрелям ли, Староджата казал, ние няма ще се справя, получишъл на най-голямата височина наблизо и скочил върху коня и се озовал изведнъж зад гърба на, самото зърчие. И тогава един от неговите приятели казал, гледайте, скача като караджо, което значи като сарна. Оттам произлязло и прозвището на Стефан, Стефан Караджа. Но в крайна сметка решил да напусне града и да се включи в редиците на тази първа българска легия, на тази дружина на Раковски, за което го казах. Там, разбира се, се запознава и с Левски, и с Кършовски, и с всички уния юнаци, които с плам в сърцата са били събрани от Раковски с идеята да освободят отечеството си. Те са били уния непокорни, луди глави, които не са познавали страх и са поставили наистина обичта към родината си на първо място. След преминаването на четата на Стефан Караджа и Хаджи Димитър в България и след този подвиг, по принцип се преосмисля въобще и идеята за това как да бъде водена борбата за освобождението на България. Слага се край на четническото движение и знаете, че започва всъщност времето, в което започват да се организират и първите комитети в Левски с идеята всъщност революцията да започне отвътре. Много нерадни са битките, които водят Стефан Караджа и Хаджи Димитър, буквално за няколко дена, от вече юли на сетне, те водят наистина битки, които са белязани с изключителна смелост, храброст, неустрашимост. Тези битки са равни почти на подвиг. И всички казват, че самият Стефан Караджа не влизал в битките плакал, нито пък се